Гледате Студио 3, следобедният блок на канал 3. Аз съм Кристияна Стефанова и съм с вас до 18 часа. Сега започва рубриката ни Свободен прием и днес ще говорим за това как да подготвим децата за първият учебен ден в детската градина. Психотерапевта Димитрина Митрева е при нас. Здравей, добре дошла. Здравей, благодаря, добре заварила. Сложна подготовка е за най-малките първият учебен ден в детската градина. Кои са правилните начини един родител да обясни, че няма нищо страшно и как въобще да подходят към най-малките? Най-напред си мисля, че въобще не е добре един родител да споменава думата страшно, когато се говори за детска градина. Иначе правилните начини, те могат да бъдат много и различни. Аз мога да кажа няколко конкретни стъпки, които според мен и от моят професионален опит се отразяват добре на децата и добре помагат за тяхната адаптация в детската градина. Най-напред, така нареченото въвеждане на детската градина би следвало да започне много преди детето да тръгва на градина. Дори бих казала поне едно около 6 месеца преди самото тръгване на градина. Това въвеждане съответно включва говорене за детската градина, обясняване какво представлява това, защото това е абсолютно непознато за детето. Хубаво е детето да има усещането, че това е нещо, което се случва на всички или поне на повечето деца. Това е нещо, което се е случвало и на неговите родители. Майката може да си позволи да обяснява за нейното ходене на детска градина. Разбира се, за препоръчително е да се говорят позитивни неща. Много е важно да се създаде една позитивна представа за детската градина. Това да бъде описано като едно много хубаво, много интересно, много забавно място. Място, където се играе на различни игри. Място, в което детето може да научи различни неща. Песнички, стихотворения, където ще намери приятели. Хубаво е винаги да върви обяснение в тази насока, през позитивно. Също така е много важно, родителя много често се срещат варианти, в които дори в самите детски градини препоръчват, да речем, първата седмица, първия месец, детето да бъде за половин ден. Аз това не го препоръчвам в никакъв случай. Въобще не мисля, че е добре детето да знае, че има вариант, в който може да бъде за половин ден. Дори детето не му е и хрумнало за това, ако това не се въведе от родител, учител или не го чуе от някъде. Отива на детска градина и се прибира съответно вечерта. Много е важно да знае, че винаги, каквото и да се случва, майката ще дойде да го вземе. Също е важно детето да не бъде заплашвано с детската градина. Защото понякога някои баби, някои майки, които са в момент на силен афект, могат да си позволят да кажат това в желанието си детето да спазва някакви тяхни изисквания или според тяхните условия да бъде послушно. Така че това по-скоро би навредило. Ако все пак реакцията на детето е крайно отрицателна, свързано с плач и нежелание то да ходи в детската градина, как може да се справи един родител с това? Най-напред искам родителите да знаят, че в повечето случаи реакцията е точно такава, каквато ти описа в момента. Така че дори да има едно говорене, за това е много възможно, въпреки всичко, детето да има тази негативна реакция. Много е важно родителът да не се предава. Под да не се предава имам в предвид, че колкото и да плаче детето, той би следвало да продължава да говори. Много е важно да се говори, много е важно да се обяснява. Децата имат нуждата да чуват едно и също нещо отново и отново и отново, по 20, по 30, по 50 пъти, дори проверяват като питат едни и същи неща майката, бащата, за да чуят дали отговорите ще бъдат същите. Така че е много важно майката и бащата най-напред да са на едно общо мнение по отношение на детската градина, да обясняват еднакви неща. Детето да знае, че каквото и да се случва, детската градина е нещо, което няма как да остане непознато за него. Т.е. то ще тръгне на детска градина. Детето е добре да знае, че докато майката и бащата са на работа, няма кой да го гледа, следователно това е крайно наложително. Също така е добре да знае защо детската градина ще му бъде полезна. И ако детето много плаче, родителът, както казах, не бива да се предава и да продължава да го води на градина. Защото някои родители си взимат отпуск, взимат си болничен. Примерно казват, ами то детето плаче една-две седмици, много зле се отразява, много се травмира. Казваш, че една-две седмици не е кой знае какъв проблем. Не, това е много добър вариант, бих казала. Обикновено от 2 до 3 месеца продължава тази адаптация. Тоест, това е голяма борба. Голяма борба е наистина. Възможно е детето да плаче всеки ден в продължение на тези 2-3 месеца. Възможно е да плаче 1-2 дни, на третия да не плаче, на четвъртия да плаче или примерно в началото на седмицата да е по-разстроено. Към края на седмицата вече да започне да привиква. Обикновено понеделниците винаги са по-тежки дни за детска градина. Въпреки всичко, да. Но родителът не бива да се предава, не бива да показва пред детето, че има други варианти.
И дори е много хубаво да му казва, че каквото и да се случва, каквото и да прави, колкото и да плаче, отиването на градина ще се случи. Може да се случи по два начина. По един начин, по който и майката, и детето да бъдат спокойни, или по начина, по който детето избира да плаче, но така или иначе това ще стане. И друго много важно е да не се застоява много в детската градина. Родителите понякога имат навика да остават детето и да стоят и едва ли не да го наблюдават, да видят какво се случва, а това разстройва детето още повече. Много е важно да остават детето и веднага да си тръгнат, дори детето да плаче. Разбира се, хубаво е да обяснят с думи всичко, което трябва да се изкаже, да му обяснят, че ще го вземат, да му обяснят, че го обичат, да му обяснят, че ще мислят за него, но веднага да си тръгнат. След това дългите говорения и обяснявания ще бъдат след детската градина, след като го вземат оттам. Въпреки всичко няма да отричаме института на детската градина, но ако детето наистина отказва и са много мъчителни всички, не само понеделници, ми всеки един ден от седмицата, в който детето трябва да ходи на детска градина, ако родителят прецени, че все пак има възможност, да речем майката да остане вкъщи и да се грижи за него, бабата или детегледачка, какво ще кажеш по повод този вариант? Мисъл, задължителна ли е детската градина и наистина да упорстват родителите, докато детето не спре да плаче и да ходи със желание вече? Лично аз си мисля, че детската градина е изключително важна. Учи детето на много неща в неговия път на психосексуално, емоционално развитие, в неговата способност да се социализира в група, да се научи да дели, да се научи за това, че не винаги е център на внимание, защото това, на което ще се научи в къщи в един период след 3 годишна възраст, е, че винаги ще бъде център на внимание. А реално в живота не е така. Да се научи да се справи с фрустрации, въобще да функционира в група, да разбере, че групата е важна за него, както самият той е важен за групата, така и самата група е важна за самия него. Много е важно, за да има едно балансирано, нормално развитие. След това първи клас да не бъде толкова голяма и тежка криза, защото при децата, които не са ходили на детска градина, първи клас е изключително кризисен и тежък период. Така че при всички случаи аз смятам, че детската градина е много важна. Да, има родители, които не са на това мнение и това е тяхно право, но моето професионално мнение е, че детската градина е важна. Не мисля обаче същото за яслата. Имаме зрител на телефона, да. Нека да чуем какво ще ни попите. Здравейте! Ало, добър ден! Добър ден! Това детската градина е така, обаче аз си чуда как на времето не е имало никакви детски градини. Та си гледа тези селенки по нивите тези деца. Как са могли да оцелеят? Въобще не ми ясно това нещо. А сега пак детски градини. Трябва да бъдат незнатски книги, па други, па трети, пък вие в крайна сметка пак се мръщите. Това искам да кажа на вашата предна туфена събеседничка, която говори такива вързени кипели. Въпрос на личен избор е и нашата гостенка каза именно това, че в крайна сметка изборът е на родителите, но при всички положения би било по-добре за децата. Понеже не можа да чуеш това, не, което каза да нашия да, зрител, той каза как едно време, когато не е имало детски градини, жените сами са си гледали децата и един вид това е някаква приумица и глезотия от новото време. Всъщност, в известен смисъл, зрителът е напълно прав. Да, едно време, когато не е имало детски градини, родителите са си гледали децата сами, но е имало други подобни на детските градини общности. Например, какво са правили майките на времето? Отивали са на полето, но те са отивали 5, 6, 7 майки и съответно през цялото това време децата им на 3, 4 години са били заедно в някаква общност, в която са успявали да се социализират. Другият въпрос, който аз не съм ходила на детска градина, може би съм пристрастна, никога не съм имала проблеми в първи клас и след това с училището. Да. В крайна сметка наистина е въпрос на личен избор. Да. Но ако родителят не успее да запише детето си в детската градина или някакви други обстоятелства го спрат, как след това в една по-късна възраст да обясни на детето, че това е нещо нормално и че нещата се случват по този начин? Тоест, ако в по-късна възраст отива на детска градина? Именно, да. Ами така или иначе, без значение дали това ще стане на 3, на 4 подхода или 5, подхода един и същ. И най-вероятно ще се мине по същите стъпки и детето ще бъде, може би, по подобен начин разстроено, макар и вече да владее по-добре езика, по-добре да осъзнава, че майката не изчезва всъщност, когато го води на детска градина, тя винаги се връща.
Много деца имат проблеми и с преподавателите в детските градини. Много често те са изискващи. Когато става въпрос за храна, поне съм чувала от мои познати, те карат децата, независимо гладен, не гладен, ти не ставаш от масата, докато не си изядеш, което, нали, храната, което пък е в разрез с правилата, сложени вкъщи. Нали. Всеки се храни толкова, колкото иска, когато поиска. Как да се справи един родител с това? Едни правила налагани в детската градина, които са в разрез с тези установени в дома. Аз не мисля, че тук има нещо, кой знае с каквото да се справя. Стига обаче да може да има добър диалог между родителя и детето. Много е важно детето да знае, че в градината има едни правила и когато е в градината, той е задължено да спазва правилата на детската градина. И има логика в тези правила и те, може би ако тези правила ги няма, щеше да настава анархия, щеше да бъде много трудно на един единствен учител да овладява 30, дори бих казала много често, 38-40 деца, колкото реално има в една група. И само един учител всъщност се занимава с тях. Така че има някаква идея в тези правила, за да може цялата група да бъде в някаква форма на контрол. Сигурност, но... Защото целта на учителя всъщност е друго, което е много важно детето да знае, че всъщност учителя не е там, за да го обича. Не е там, за да бъде и безкрайно добър към него. Когато детето е свикнало на обич и разбирателство вкъщи и някой му посочва с пръст, това не е правилно и има всъщност доста по-дистанцирано отношение, това може да провокира проблеми в възприятията. Аз мисля, че точно това е полезното. Ето това за мен е едно от полезните неща в детската градина, защото детето се научава на това какъв е света, такава е реалността. Ние не можем да очакваме от всички хора в живота ни да ни обичат, да ни разбират и да ни приемат по начина, по който правят родителите. Целта и задължение на родителя е това. Обаче на учителя всъщност е да ни научи на определени неща, да се грижи за нашата физическа безопасност и сигурност по времето на престоя, разбира се, в детската градина. И това е. Ако искаме да бъдем обичани, това се случва от родителите. Каза физически да се грижи за детето. Ние в предишната тема, която обсъждахме за по-малките деца и тяхното тръгване на училище, говорихме, че е много трудно да разбереш от детето си, когато има проблем. Как родителят да се ориентира, че да речем детето е физически по някакъв начин ударено в детската градина или някой му е крещял или пък същевременно с някое друго дете има някакъв конфликт. Както от най-малкото детенце ние да разберем това, когато то реално не може да обясни много добре и не прави разлика кое е нормално и кое не е. Всъщност от нас зависи дали детето ще прави разлика за това, кое е нормално и кое не. И това започва още от времето на подготовката за детската градина, от това въвеждане на детската градина, което лично аз препоръчвам да става от 2 години и половина, когато детето стандартно тръгва на около 3 години на детска градина. Така че родителят е този, който да обясни на детето разни неща, свързани с неговото лично пространство, например, с неговите граници. Родителят е добре да обясни на същото това дете, че никой няма право в детската градина да докосва пол. Органи, например, че никой няма право да го удря. Родител е този, който да обясни на детето вече в зависимост от неговия индивидуален подход, дали да отвърне на удара с удар или да отвърне с думи на удара, думи с които да обясни за болката си и за своето страдание. И все пак, ако децата са доста манипулативни в някакви ситуации, как можем да отсеем истината от малко изобличаването и от страна на детето? Това обикновено е наистина трудно, защото децата имат склонност безспорно доста да преувеличават, да си измислят. За тях такова понятие като лъжа все още не съществува. Много често фантазията и реалността се смесват. Така че при всички случаи това ще бъде трудно, но отново се случва благодарение на една добра комуникация, на добър диалог. Разбира се, родителят може да говори и с учителите, да провери тази реалност, да види дали всичко това е наистина така. Добре, много благодаря за този разговор. Дано да сме били полезни на родителите, чието деца ще тръгнат на детска градина скоро. Благодаря, Димитрина Митрева, психотерапевт на гости в Студио 3. Сега продължаваме с следващото видео, което взимаме назаем от мрежата и ще ви покажем атмосферата в един вагон в метрото в Ню Йорк. Вижте. Go!
Продължаваме тема от новините. Десетки ветеринари от цялата страна се събраха на протест пред Българската агенция за безопасност по храните. Според медиците, агенцията носи вина за разпространението на болестта син език по животните. Заради непрозрачната и неефективна дейност на структурата, те настояха и за оставката на директора им, професор Пламен Молов. Изпълнителният директор е пуснал заповед за изпълнение на тази имунопрофилактика на държавните ветеринарни лекари, където те имат една функция да изпълняват контрол, а не да изпълняват дейността. Тъй като не може в Европа е така, който извършва дейността, не може да извършва контрол на себе си. А в случая точно това се получава. И целта е само да се отчете изпълнение, без да бъде на лице това, което трябва да бъде. Така беше и миналата година. И всичко това е в резултат на промените в закона, който е настъпил през 2013 година. Поради което ние искаме промяна в закона, където да се обособи, това е следващото, което е най-важно, да се обособи Национална ветеринарно-медицинска служба, която да бъде в системата на Министерството, а не в системата на агенцията. Оставката трябва да бъде реализирана, защото тук няма политика, няма стратегия в организацията и управлението на ветеринарното дело. Това е искането не на доктор Цветков, а това е искането на колегите от цялата страна. Не говорим за пари. Категорично го заявявам това. Мотивите са съвсем други, дълбоки, организационни, принципни. Затова тези хора, вие чувате и разбирате тяхното настроение. За исканията и мерките, които предлагат от Българския ветеринарен съюз, ще разговаряме в следващите минути. Мой гост е доктор Вяра Гришина, ветеринарен лекар. Здравейте и добре дошли. Да започнем от там, къде се коренят проблемите в бранша и как се стигна до днешният протест? На мен в интерес наистина този въпрос ми е много труден. Защото нашите проблеми са много лесно решими проблеми. Не би следвало даже да имаме проблеми, не би следвало никой да знае моето име, освен като ветеринарен лекар. А какво се получава в случая? Едно нищо и никакво, как да го кажа, учреждение, каквото е Българска агенция по безопасност на храните, казвам го не защото само по себе си е незначително, а защото само себе си обезличава, създаде толкова много неприятности на стотици хиляди хора. Това означава на всички фермери в държавата, а те наистина са хиляди, на всички ветеринарни лекари и не на последно място на обществото като цяло. Ветеринарната професия има една основна цел – да запази здравето на животните, така че тяхната продукция да бъде безопасна за консумация от хората. За тази цел от 120 години в България има изградена много сериозна, стабилна структура, с страхотна история, с изключителни постижения в европейски план, която се е грижила това да се случва. В последните 5 години или 6 в България, за съжаление, тази структура се заиграва политически, защото за нейни директори не се назначават специалисти, хора, които са ерудити в сферата на животинското здравеопазване и болести, а се назначават политически фактори, които изглежда имат основно за цел да правят далавери, да създават натиск върху бизнеса, да създават корупционни практики и явно ние ветеринарните лекари някъде по веригата пречи това да се случва в пълен мащаб. Оттам идва цялата драма.
А всъщност какви ограничения ви налагат от Българската агенция за безопасност по храните? О, те са изключителни майстори, се оказа. Какво трябва да се промени за това? За начина, по който създават ограничения, в начина, по който ни смачкват и като професионалисти, и като хора. Много неща трябва да се променят, но в основата си нещата стоят последния начин. Има ветеринарни лекари, които работят като лекари. Има и едни хора, които са завършили ветеринарни лекари за ветеринарна медицина, но те работят като администратори. В Европейския съюз има строго разграничение между това дали практикуваш професията си или администрираш професията. Би следвало и в България да е така. Само, че в България в момента те искат да покажат следното. Ние хем ще администрираме професията, хем ще я и практикуваме. А вие, които трябва да практикувате, сте ненужни никому. Или вие сте хората, които ще седите там по селата и когато някой ви штракне с пръсти в 2 часа вечер през нощта, защото ние все пак сме хора, бели хора, пък вие явно не сте бели, нали, някакви други категория сте, ще тичате в 2 да помагате на еди кой си. Което е безумно. Аз днес казах и на протеста това, което и тук ще го кажа. Сбъркана е политиката, която провежда Агенцията по безопасност на храните. Не може една държава, в която не се говори за профилактика, а се говори за реакция само при спешни случаи да има положителни резултати. Не може нас да ни управляват хора, с които са завършили с тройка образованието си, но са по стечение на обстоятелствата на тези високи постове, защото са политически угодни някому. В същото време кадърните хора са избутани по краищата, маргинализирани са, тяхното мнение не се чува. Не може един администратор, който има и такива в Агенция по безопасност на храните хора, които са завършили ветеринарна медицина и нямат нито един ден стаж на терен. Директно са станали администратори, те имат своята роля, но това не ги прави лекари. Тези хора да казват в ветеринарната амбулатория ще отговаря на такива и такива изисквания. Чакай, Беджанам, ти дори не знаеш какви са постиженията в ветеринарната медицина. Ти си толкова далеко от реалността, че кой си ти, че ще кажеш на какво да отговаря. А в същото време, въпреки че имат самочувствието да казват, ти ще имаш това, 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 т.е. ние трябва да направим инвестиции в рамките, да речем, на 50 000, за да разкрием ветеринарна амбулатория, той, дето няма една спринцовка и една игла, сега ще прави профилактика на животните. Знаете ли колко е смешно и жалко, че в момента същите тези администратори звънат на ветеринарните лекари по места да ги молят да им дадат, да им услужат с инструменти, за да влязат те във фермите да вършат това, което ние вършим с години. Ама ветеринарен лекар не се става само защото имаш диплома за ветеринарен лекар. Със сигурност трябва да е призвание и да... Не! То се става с много практика и с много стаж. В Закона за ветеринарната дейност е записано, че за да станеш управител на ветеринарно заведение, трябва да имаш 3 години минимум стаж по специалността. Тоест, дори закона признава, че ти не можеш да управляваш медицинско заведение, каквото е ветеринарната практика, ако нямаш съответния стаж. Добре, какво очаквате от Българската агенция по безопасност по храните, от държавата като цяло и какви ще са последващите ви? От агенцията нищо не очакваме. Те, както каза един фермер, водят открита война с нас, ветеринарните лекари. Каква е тази война? Какво се изразява? Тя е в посока да бъдем смачкани, унищожени, както казах, маргинализирани. Въобще, ако можем да изчезнем, да не им се пречкаме, да не им пречиме, да не показваме техните грешки, защото те смятат, че са безгрешни. Когато ние кажем, вие правите грешки, те насреща правят проверки и ни пишат актове.
Сигурно имат основания, за да напишат акт, най-вероятно след всяка проверка. Да. Особено и какво предстои от тук нататък, ако тези ваши искания не бъдат удовлетворени, на къде? За това ние не очакваме нищо от Агенцията по безопасност на храните. Тя, за съжаление, е инструмент в ръцете на една много малка група хора, които чрез този огромен властови инструмент манипулират и общество, и политици, и медии, и така нататък. Очакваме разбиране от хората, които ги назначават тези хора. Министерски съвет, министър-председател. Очакваме диалог. Най-накрая да проумеят това, което говорим. Вижте, обикновено говорим в конкретика, за да сме разбрани. 3 години ние, практикуващите лекари, установяваме, че реагират животни за туберкулоза в Разградско. 3 години Агенцията по безопасност на храните, чрез нейните структури, всячески се опитва да скрие този факт. Не просто да го скрие. Хубаво, скрие го от обществеността, но намери решение за решаването му. Дори напротив. Те казват, не, това не е туберкулоза. Не, това не е туберкулоза. И така 3 години. Докато фермерите започват да фалират, защото никой не иска да изкупува животните им. И чак тогава се създава паника. И почват да се наливат едни много милиони, за да тушираме проблема. Същото е и със синия език в момента. От години наред уж се прави мониторинг, взимат се определен брой кръвни проби от именно от държавните служители на Агенцията по безопасност на храните, които да разберат дали има или няма. Все пак ние говорим за вирусно заболяване, това са така естествени неща в природата, нормално е да се случват, само че ние като хора в 21 век имаме потенциал да се справиме в зародиш с това нещо, да не му дадеме шанс то да се превърне в мастодонта, в който се превърна сега. Нашата теза е, че това нещо се крие нарочно, не защото не знаят, не защото не е пристигнала информация на време, а защото сега имат идеалните условия да изтеглят едни милиони, за да потушават заболяването. И ние питаме, отпуснали са ви 1 милион и 900 хиляди лева. За какво? Какви мерки ще предприемете? И те казват дезинсекция. Ами извинявайте, какво ще дезинсектирате? Дезинсекция означава да почистиш някакви повърхности срещу гъбички, срещу вируси, срещу бактерии. Да, но ние говорим тук за заболяване, което се предава от кръвосмучещи насекоми. Тоест, ние говорим за препарати, които трябва да убиват инсекти. Значи говорим за дезинсекция, не за дезинфекция. Разбирате ли, като ви казвам за липсата на професионализъм дори. Но тук натам на къде, ако не бъдете чути, какво предстои? Последващи протести ще има ли? Както казах аз на някои от вашите колеги, предстои терминал 2. Това, което предстои, не, аз в случая съм сериозна, защото голяма част от колегите наистина напускат професията. Те са обезверени, нямат никакви доходи за препитание, масово остават селата без ветеринарно обслужване. Даже някъде наскоро четох, че Бюрото по труда в Кърджали обявило 9 свободни места за ветеринарни лекари, което е изненада за самото Бюро по труда. Те казват, че такова никога не се е случвало. Тоест ще се създаде един сериозен глад за ветеринарни лекари в един момент, когато ще е твърде късно, защото специалисти не се създават от днес за вчера, а се създават с години. На къде? Вариантите са или в посока държавата ще намери достатъчно разум чрез своите политици да разбере колко сериозен е проблема. Както каза и нашия председател, тук не става въпрос за едни пари, които ние, ветеринарните лекари, усвояваме, когато правим профилактична програма. Тук става въпрос за провеждане на адекватна секторна политика. А такава липсва. Сбъркани са ролите на държавата,
на държавните институции, които би следвало наистина да осъществяват контрол, които би следвало да спазват правилата, които те разписват. В момента най-страшното, защо не и в така държавен план е, че всъщност именно висшите етажи на властта, било то администрация, било политика, те самите не спазват законите. И това изключително силно девалвира в нормалните хора като вяра в бъдеще, но като вяра в... Имаме зрител на телефона, извинявам се, че ви прекъсвам, но нека да чуем какво ще попита. Здравейте! Искам да направя един окончателен въпрос от това, което чух и да помоля за някакво разсъждение по темата. След като казахте, госпожо, всички такива неща, аз малко по-късно включих телефона, сигурно сте ветеринар, но имате ли съюз на ветеринарите, които да се възмутат и да направят организация, която да алармира населението какво се случва? Не може да има отглеждане на животни, хранене на хората, продажба и така нататък, без някой да контролира и да има някакъв план на действие за това, което въобще се прави. Аз малко съм притеснена, защото ми казах от апаратната, че времето е малко, но някой от ветеринарите да направи съюз и протест и да алармира обществото. Добре, благодарим за този въпрос. Всичко опира до морала. Морал няма. И какво правим по-нататък? Благодарим ви за обаждането. Бърз коментар и финал слагаме. Ето, аз до сега говорих именно за сбърканата система. Да, точно Български ветеринарен съюз, който е съсловна организация на ветеринарните лекари, организира протеста. Ние правим пореден протест в рамките на няколко години и се опитваме да обясним на обществото, че това се случва. Няма морал, защото именно хората, които би следвало да провеждат контрола, лъжат. Затова няма морал. Хората, на които сте поверили здравето си, чрез данъците си им плащате заплатите, те лъжат. Лъжат, крият информация, замитат под килима истини. И вместо ние, практикуващите лекари, да се развиваме като лекари и да ставаме все по-добри професионалисти, сме принудени да даваме и малкото пари, които имаме, за да ходим да протестираме и да събудиме гражданското общество. Табелкем хората натиснат политиците за малко по-адекватни действия. Ще следим какво се случва с бранша. Благодаря ви, че бяхте при нас. Ние продължаваме с... Деси Жабленова, знаете, тя е в ливански ресторан. Да видим какво ще ни покаже на това включване. Ето ни отново тук в ливанският ресторант. След като видяхме по-рано днес как се приготвя традиционната табули салата, сега е време и за месото. Първо да ни разкажете какво е това месо и какви са съответно подправките, с които е вкусено. Значи, това пилешко месо. Има вътре, има специална поправка, която купуваме от арабски магазин. Това е за пиле. И оцет малко сложи, кисело мляко, но бял пипер, червен пипер и доматно пюре малко. Ей това. Това е кайма, предполагам от телешко. Това е агнешко кайма. Агнешко кайма, да. Има лук, макдонос и 7 поправки. 7 поправки. Ето. Това? От бонфиле. Агнешко бонфиле. Това е агнешко бонфиле? Да. Добре, преди да ги сложим на скарата и да изчакаме да се изпекат, да ви попитам какви са пък тези традиционни хумус, салати, всъщност какво включват? Това е мутабъл. От какво се прави? Печени батлажан. Да, вътре има чесен и тахан и кисело мляко. Абсолютно натурално. Да, чисто. И малко сол и лимон. Това е хумус от нахут. Първо си вари нахут. Да. И после на машина го мери. Да стана така на... като паста. И вътре се стахан. Вътре само. С стахан. Да. А защо хляба? Има, виждаме тук един, който е завит, за да не съхне и да е пресен. А защо този е като коричка?
Това е печен хляб. Това е печен хляб. Печен хляб. На пещ, предполагам. Във фурна. Във фурна. Да. И то е, за да може всъщност да седе с него салатата. Да, не салатата. Добре, айде, да, можеш да ми покажеш сега автентично, да видя как един ливанец ще си хапне. Как един ливанец да си хапне? Да си хапнете пред нашата камера. Добре. Това е така. Чупи хляб. Ето, виждате? С хумус. Малко. Се практикува. Натурално, видяхте как се прави от главния готвач. Какво по-хубаво от това? Сега да вземем въпросните шишове и да се отправим към пещта, към скарата, където ще се случва абсолютно всичко пред очите на нашите зрители. Първо, както видяхте вече, те са поставени на скарата и сега ще се пекат. Колко време ще ви отнеме? 7-8 минути. 7-8 минути. Тук е доста топличко. Да. 7-8 минути плътно седите и ги наблюдавате как всъщност се пекат. Независимо дали е кайма или месо, те им трябва еднакво време, защото са овкусени и са киснати в марината. Да. Ама кафтата по-малко време. Кафтата, това е като кюфте. Да, като кюфте. И бързо го обръща, защото падна на шиша. Какво правихте вие в Ливан? Пак ли се занимавахте именно с кулинарство? Да. Там преди аз само си яден за мен. След работа обича да готви и да яде. И постепенно след работа... Аз научих готвач в Ливан. Учили сте за готвач? Работили сте, за да изкарвате естествено пари и след работа сте почвали да готвите. Ми това е чудесно, да готвите. А сега, като се приберете тук в София, в дома ви, където живеете, там готвите ли? На почивката само. Само на почивката. Е, да, и защото няма време. Няма време, разбира се. Казахте, че ви липсва Ливан. Какво правихте там? Как играехте като малки? Как въобще живеехте? Бе, както тука. Сета, аз там от село. И там, нали, знаеш, събираме си децата и си играем. Като бях малък. А гледахте ли животни? Не. На село не. Има хора, гледат. Кокошки и такива неща. А с какво живеете? Как се издържате там по селата? Е, си работим. Работите баща ми работи има. Работи, да. Работите в Ливан. Не е въпрос на да имате ниви, да ходите на да орете, както тук има по селата, хората имат тук да гледат животни, пък другите се занимават с земеделие. Не. Там само баща ми работи. Там? Майка ми се и ще гледат така. Нас, да. Колко деца сте във вашето семейство? И аз имам 5 момчета и една момиче. Ваши деца? Да. Или имате братя и сестри? Общо 5. Пет момчета? Общо 6 момчета. Се смени 6. 6 братя сте и колко една сестра? Една сестра. И я гледате много, защото тя е единственото момиче. Трябва много да се грижите за нея. Е, да, много. Добре. Тук в България не ви ли е взело сърцето някоя българка? Имам приятелка. Българка, нали? Да. Добри хора. Е, добри. Ако не добри, няма да съм тук 5 години. Абсолютно. Явно е голяма любов, щом сте тук и тя е в основата. Да. Не се смени живи заедно. Няма ли да я заведете в Ливан, да я направите ваша булка? Е, може. Другата година. Другата година? Може, да. Добре. Да се върнем към кухнята и да погледнем какво се случва. Тези въглища трябва да бъдат предварително така разгорели се, за да могат хубаво да пъкат. Да, трябва да разгорят. Иначе си бързо се изгазят. Нали, това мазно, виж как се. Да, и тече. И те гаснат всъщност, защото капе върху тях мазнина. Малко топло. Топло, не знам как не ти изгарят ръцете така, като ги правиш. Ама топло, споти. Тук е топло, еми така е. И на нас ни е топло. Те, понеже повечето хора си мислят, че като снимаме само по заведение и виждат само хубавата част, храната и ни завиждат. Това да кажат, ето сега вие ядете вкусна храна, а ние гледаме. Тук усещаме цялата атмосфера, труда, всъщност колко е топло тук.
тук при въглищата, но това е, трябва да го направим така, да, че вие да видите как се случват в реално време нещата, такива не е каквито са неподправени. Абсолютно не е лесно. Вървят нещата по план, пекат се малко по малко. И да кажем още веднъж, това, което е от кайма, е агнешка кайма. Вътре има поправки. Лук, Макдоналдс. И 7 поправки. Втория шиш, който виждам. Втория това е пиле. Тук има пак специално поправки за пиле. Да, има кисело мляко, оцет, олио, и бял пипер, и червен пипер, и доматен пюре. И в третото агнешко. Само сол, само месо. Само месо, с натурално вкусно, няма да, как да бъде и по друг начин. Такова е. Те от бонфилето. Бонфилето е така. Добре. Да, видяхме го как се пече. Малко по малко нещата вече придобиват своя финализиран вид с вкусното ливанско ядене. Ливанската кухня ли е най-вкусна от всички арабски кухни? Да, много хора обичат ливански кухни. Добре. И можем ли вече да извадим някои от тези? Няма ли вече готово, така че да ги покажем на нашите зрители в краен вариант, за да... Това е готово. Това е готово. Виждате, уважаеми зрители, как се приготвят, държат си хората хляба да бъде свеж в найлон. Много важно нещо е това, да запази своята свежест. Тези питки са задължителни. Задължителни да ги скара. С тях изваждаме шиша. И така седи, за да се задушава или просто за да умекне хляба? Не, оставим го, за да, да не стигне, да е готово с другите. За другите остава ли много време? Готови си. Готови са и другите. Ето сега и отново ще видим същата процедура. Как се вадят. И още веднъж. И за финал ще отидем да поставим на масата, за да се получи абсолютно красиво. Всичко трябва да бъде красиво. Ето сега идва момента, в който се декорира. Слага се половинка хляб. Какво ще добавим? Тук имам чеснов сос. Вече предварително подготвения чеснов сос. Значи се... Това е за пиле. Това е за пиле? Да. Чесновия сос за пиле? Задължително да. Чеснов сос за пиле. А тук лук и Макдоналдс за... Е така. А вие много ядете Макдоналдс и да, червен лук. Да, и червен лук. За украса и вече ще видим финалната част. Сега сото ще бъде сложено. Вечер готово. Вече накрая всичко се аранжира. Поставя се от едната страна пилешкото. Пилешкото до шестно сос. Задължително до соса. Да. От другата страна се слага агнешко. Близо до да. Лука и Макдоналдса. И по средата прочупени две вече агнешкото. Ми да е, това е страхотно, да я занесем за финал на маста, да, за да покажем на нашите зрители в завършена фаза как изглежда абсолютно всичко тук. Ето, виждате, уважаеми зрители на канал 3, традиционно вкусно ливанско ядене изглежда така. Приготви ни го главния готвач, показа ни го и какво да кажем на всички? Коя е най-хубавата кухня още веднъж? Ливански кухни. Ако искате да дадете хубава ливанска кухня, този готвач ето ми демонстрира как става тя наистина страхотно. Колеги, това е от нас сега към вас в студиото. Деси, благодарим ти. Деси Жаблянова на живо от ливански ресторант в София. Студио 3 продължава и след новините в 17. Ето още какво сме ви подготвили. Студио 3 остава да видите. Проект «Бисквитките» се завръща след 20 годишно мълчание. За новите надежди, бъдещите хитове и настоящите мечти. Гост в студиото – DJ Тишо. Темите в предаването коментирайте и в страницата ни във Facebook. Студио 3. Всеки делник. Точно в 3 по канал 3.